Здравейте, уважаеми зрители! Добре дошли в нашето предаване, в което днес всичко ще се превърне в един истински месарски цех. О, да. Умират мъжете, да разкарат някъде жените, да им дадат по някоя кинта и да отидат на мол, а те да изчистят кухненската маса и да започнат да бъркат кайми. Почва да се появят всякакви кумши и дават съвети кое, колко, как и така нататък. В нашото предаване днес ще ви направим един бърз урок за това как се прави домашна кайма. В случая ще направим домашна кайма, понеже като Авджия, нашата група имаше слука и част от месото ми бе подарено, за да направя кайма. Казаха, вие с Роската правите страхотна кайма, ние казахме, разбира се. И затова използвам случая да ви покажа как с червено месо, независимо дали е говеждо, дали е диво свинско, дали е шилешко, например, което не е мазно, говорим за сухи червени меса, човек може да си направи един домашен микс. Миксът, отведно, поне в нашите разбирания български, се прави с свинско. Но пропорциите са нещо много важно. Ето тук имаме, както виждате, обезкостено дивечово месо. Големите фасци, големите бели ципи, както им казва народа, са махнати. Месото не е киснато във вода, повтарям, не е киснато в оцет. Всички кървави, така, където имало отстрелен изстрел, са премахнати и всичко е нарязано нагоре-долу едни, ето такива парченца. Прекрасно купчета. Месо. Прекрасно месо. Хубаво е то да бъде подсушено с кърпа, ето така. Виждали сте ги и другите големи шефове, обикновено, за да подсушат, да уберат излишната влага, която не е нужно да влиза в в каймата. Ето, вижте, веднага се подсушава това месо, става много бързо. Апропо, това е месо, което не е кладнично третирано, не е така добре обезкървено и затова този момент на подсушаване е важен. Вижте колко влага, просто за едно потупване, човек успя да убере. Добре е месото да поседи на студено, да бъде покрито, да не седи без наймон отгоре, защото хваща коричка и така нататък. Каква е моята пропорция, и която правим с Роската, и затова и моите приятели, благодаря ви, колеги, имахме слука, така е, че ми гласувахте доверие да направим ние каймата за кюфтаците. Защото това ще е перфектна кайма за кюфтаци. Значи, моята пропорция е 50 на 50. Какво означава? Не 50 за Роската, 50 за мен, а 50 от гледна точка на червено месо и на свинско месо. И така, заработим в цифри. Тук имаме точно 5 кг свинско, ще ви кажа какви мускулни групи има, което означава, че и дивечът, и червеното месо, може би говеждо, българските говеда не са така лойни, така че можете спокойно да спазите тази пропорция, и 50% от червеното месо, значи общо ще имаме, преди да сложим водата, защото ще слагаме и вода, около 10 кг продукт, който трябва да смелим. И така, какво имаме обаче в тези 50% свинско? Роска, дай сега да направим един анализ. Първото нещо, много важно за кюфтаци, е присъствието на обезкостен джован. Да. Продава се по магазините. Гледайте, моля ви, да не е тумблиран. Защото, за съжаление, повечето от месата, виждате и те, даже понякога почват да лепнат. Виждате и дивече не лепне, хем не е добре обезкървен, а това, което е третирано с глутамати и с всякакви други окрехотители лепни. Гледайте вашия джован да не лепне. Значи от тези 50% трябва да имате около 15%, 20% джован. В него има много колаген, сочно, вкусно, мазно месо, прави страхотна спойка при бъркането на каймата, ще видите след малко. Останалото месо, ако ползвате джован, значи ако на тези 5 кг, да влеземе в детайл, около кило, кило и половина е джована, останалите 3 кг и половина трябва да са мазни меса. Свински гърди. Свински гърди, около 2 кг, ето ги, вижте ги как изглеждат. И едно парче чиста сланина, не по-малко от кило, кило и нещо. Сборът на тези меса е точно 5. Дивеча ще бъде 5. 50 на 50. За да се получи добра, сочна и вкусна кайма. В случая тук не слагаме плешка. Ако бяхме сложили плешка, не трябваше да слагаме джован, защото съотношението нямаше да излезе добре. И така, гърди, сланина и джован, общо количество 5 кг, разпределени, може да си го сметнете горе-долу по кило и половина всеки, ще ви се върже цепката, и 5 кг месо, дивечово, подредено и нарязано. Роската прави нещо много важно. Почва да реже късовете с месо. Защо?
Защото ние няма да направим грешката, която правят много любители на домашните мръвки. Първо да сменим гърдите, после да сменим джуланите, после да сменим сварийката и после дивеча. Не, запомнете едно, което съм го научил от стари месари, истински стари месари, че както едно време кемата се е бъркала в голямо корито и даже се е газила за преди да се смели или на кълца, не знам, във вашето село в корито, правихте ли кайми? Правихме. Баща ми едно време правеше голямо количество луканка, беше най-хубавата луканка в селото. Голям. Кълцана или мляна? Мляна. Да. Мляна, по-наедро, с много подправки. Днес даже няма да говорим толкова за подправките, защото всяка фамилия, всяка ловна група, всяка къща си има своя отношение към подправките. По-важно е онзи базис, който е съотношение от видовете, мускулните групи на месото, начина на смилане и разбира се количеството на сол, което е много, много важно, всичко това по реда си. И така, парчетата, които режем, трябва да са горе-долу с еднаква големина, за да можем не предварително да ги сменим едно по едно, а преди да ги смелим, хубаво да ги разбъркаме. И така, имаме месото, виждате го, от едната страна стои питомното свинско, 50% от общото количество, от другата в бодри редици сме подредили и нарязали по един и същи начин червеното или пък дивечът, каквото месо намерим. Разбъркваме добре всичко, така че да няма първо мелим едно, после мелим друго. Веднъж ще мелим на едра решет, след това ще мелим на по-сита решетка и накрая каймата ще е прекрасна, с мраморна структура. Всички чаши ще са объркани добре. Как започваме да мелим? Имам няколко решетки тук в ръката си. Първата от тях, като за начало, трябва да е голяма. Например, 8 мм. Ако имате бъбрик, 20 мм. Идеално! Дори между отделните меления, някои колбасари остават каймата да поотлежи, добре покрита и завита, няколко часа. Започваме с 8 мм. И след това, когато я смелим и я охладим отново, може да минете на някоя по-ситна, да кажем 5 мм. Не дейте в домашни условия да слагате по-ситни, като тази, например, която е от порядъка на 2,5-3 мм. Месото ще излезе в буквалния смисъл, дори и да е по-замразено, ще излезе на пастет. Не ви трябва толкова ситно смляна кайма. И още веднъж повтарям, след малко ще стане дума за подправките и за лука. Не ги слагайте, да ги мелите, когато правите каймата. Направете чиста кайма и после я бъркайте с различните подправки, които сте решили. Ние в днешното предаване ще сложим само основните за кюфте, такива каквито ги обичаме ние. Вие обаче, ако искате люто, по-пикантно, по-червено, правете каквото искате. Ние мелим първо на 8 мм решетка и после решаваме всичко останало. Роска, гледай! Страхотна кайма? Да, тя е едросмяна. Но пак казвам, ако имате нормална машинка, каквато е нашата, второто мелене е задължително. И ако първият път, както ви казах, бяхме на осмица, сега минаваме най-добрата решетка, според мен за кюфтета, е петицата. Няма какво да се лъжа. Аз ще премеля каймата, а Роската ще ви разкаже за онези подправки, които ние ползваме при правенето. У нас няма тайни, знаете, че всичко си споделяме, за онези подправки, които ние ползваме при правенето на кюфтета. Най-важното нещо е да знаете, че според мен, ако си направите кайма и след това искате да я замразите, в никакъв случай не трябва да ползвате пресен лук. Абсолютно. Колбасарите са ме научили на едно. Мили ути, казват те. Купи си, продавате в интернет, има го и при големите производители на подправки. Това е сух лук. Идеален и за всякакъв тип кюфтаци и други неща. Наденички, ако искате да са с лук. Аз ще меля каймата още веднъж на петица, за да се обърка добре и да стане, а Роската ще ви разкаже за всички пропорции, които ще ви трябват в случая за 10 кг домашно приготвена кайма. Колко сол, колко черно пиперче, колко сух магданоз, между другото и сухият магданоз е добре да бъде ползван, а не да бъде ползван пресен. Пак казвам с изключение, ако не изпържите кюфтетата веднага. И тези 4 основни стълба на кюфтето, сух лук, магданоз, черно пиперче и сол
са най-важното нещо, което трябва да запомните. Той, бъдете сигурни, много калима е смлял и направил и го имам за един от най-големите специалисти, особено на полево мелене на калима. Ние отиваме с нашите машини на някой площад, мелиме суджуци, мелиме големи кюфтаци, така че тази работа до някъде ни е ясна. Както ти каза, доста калима съм направил на площадите пред хората, десетки килограми в рамките на половин един час, така че можем и много, можем и малко. Пропорциите. Сух лук в промишленото производство на килограм мляно месо се слага 30 грама. Който обаче лук трябва да хидратираме 1:3. Предварително, преди да го вложим в мляното месо, трябва да се хидратира. Демек, да го накиснем с вода. Имаме 10 кг кайма. Аз тук съм премерил 300 грама сух лук. На това количество лук трябва да сложим 900 мл вода, за да може да постои минимум 10 минути. Водата трябва да бъде студена, много важно. И в рамките на 10-15 минути този лук изпива водата. Ще видите след малко. Общо взето, дори ако нямате везна, когато сложите лука в един съд, точното количество на водата е толкова, колкото да покрие лука. Нито повече, нито по-малко. Оставям го на страна. Сол на килограм мляно месо. Солта в промишленото производство е 18 грама. Но, уверявам ви, то е прекалено много. Затова ние с Ути слагаме 12-13 грама сол на килограм месо, така че да можем да изядем повече кюфтета, без след това да трябва да изпием литри с вода. Затова имаме 10 кг мляно месо, трябва да премеря 120 грама сол. Другите подправки. Сух магданоз, задължителен за кюфтета. 2 грама на килограм. Значи, трябва да премерим 20 грама магданоз. И сега е момента да ви кажа разликата между кюфтето и кебапчето в промишленото производство. Тя е една единствена. Съотношението на месата е абсолютно същото, на подправките е абсолютно същото. Просто при кюфтето имаме плюс магданоз и сух лук, а при кебапчето ги нямаме. Това е единствената разлика в промишленото производство. Аз си признавам, че кюфтетата ги обичам доста повече. Може би заради лука, магданоза или пък формата. Не знам. За да не направите грешка, разбира се, когато правите такъв тип кайми, използвайте електронна везна, най-вече заради солта, черния пипер и кимьона, защото в противен случай рискувате доста. Така, остана ни да сложим черен пипер и кимьон. Нашата пропорция със сути е по 1 грам на килограм. Става най-добре. Предполагам сте попадали на онези кюфтета и кебапчета, които са с много кимьон. Усещате само и единствено него. Там най-вероятно слагат 2 грама на килограм, което е прекалено много. Затова на 10 кг слагам 10 грама черен пипер и 10 грама кимьон, които подправки спокойно можем да разбъркаме с солта. Магданоза не е нужно да го хидратираме както лука, защото при разбъркването на каймата ще сложим 10% ледена вода вътре, което е абсолютно достатъчно да хидратира и магданоза. Разбърквам и нашите подправки са готови за влагане към мляното месо. Само си признавам нещо,
На вас мога да кажа абсолютно всичко. Пробвах с по-ситната решетка, обаче в домашни условия и машинките са толкова мощни. Понякога месото, особено преди вече, има по-едри парченца. Затова процедирайте последният начин. Два пъти на 8 мм. Погледнете за каква красота става дума. Няма страшно, че няма да минете през 5 мм. Два пъти премлявата кайма на 8 мм е страхотна. Голям съд като корито, за което си мечтаем едно време. Между другото, Роска, не знам да и знаеш, че в Италия, особено в планините, хората там, за разлика от нашите така и общини, малки населени места, са успели да си сертифицират. Да кажем, има местен колбас, само за село Ноевци, да кажем. Да. И местното РЗИ и всякакви други ИХЕИ са задължени да следят не дали готвят финоксови съдове, а дали си правят рецептата в дървени съдове, както са го правили техните прадеди. Защото ако искат да е с регистриран район тази храна, този колбас, той трябва да бъде направен по оригиналната рецепта. Нека нашите кметове да се борят именно за тази, как да кажа, уникалност на определените места, а не само да мрънкат, че нещо не е изпълнено и друго не е направено. Сега, когато смените каймата, лично аз бих я върнал в фризера отново за час и половина-два, защото при меленето, чисто механично, тя се стопля. Стопля се, да. Тъмън лука ще се накисне достатъчно добре и всички подправки ще станат. Охладете каймата след това. И започва най-важното нещо – объркването. Лук. Важно е да не изсипваме на едно място всичко, в средата, примерно. Както и при меленето, да. По същия начин. Разпределяме сухия лук, след това целият микс от подправки, който направи. Което е инсулта. Разбира се. А нещото, което Роската, понеже е по-така, как да кажа, толерантен от мен, не каза, че многото подправки, в повечето случаи и тези колбасарски миксове служат за прикриване на ужасяващото качество на млените меса, на кебапчетата и на кюфтетата, защото съгласете си, едно кюфте и едно кебапче, когато струва 22 стотинки на примоция в топлите точки на магазините, това означава, че то е нула. Забранено за деца, за възрастни, за всички. И затова ние с Роската ви правиме този урок, защото съм сигурен, че все повече и хора ще искат да дадат истинска храна, така каквато ние си я приготвяме днес. Така, 10 кг кайма. Да, 1 литър ледена вода. Ето както виждате, с лед, който ще спомогне допълнително да охладим каймата и при бъркането тя да получи нужната хомогенност, да слепне и да не се разпадат кюфтетата. При колбасарството, само го казвам да го знаете, че всичко се работи около нулата и на плюс 2 градуса, не повече, защото всичкото иначе става на пастет. А и да кажем, че в промишленото производство слагат 20% вода, 20-25%, което е прекалено. И като сложат и вътре, ние му казваме медикаменти, да. Които са с водозадържащи така, как да кажа, съставки. Соя, гума, едно канче. Едно канче. От това имахме един приятел, дето се подалкаше. Ние не правим това нещо, ние правим оригиналната рецепта за страхотни кифтаци. Апропо, тук запретвате ръкави и започва едно голямо, ей такова, бъркане. И докато бъркате, и докато бъркаме ние, а вие гледате, разбира се, ще ви кажем и още нещо. С този микс можете да правите феноменални, говоря като омазняване, кюфтета за скара. С този микс може да направите и страхотни пържени кюфтаци, само че трябва да им добавите съответното. Там хляб, кисело мляко, както си ги прави вкъщи. Да. Ние направихме днес един истински урок за това как да забъркате вкусна домашна кюфте кайма. И другото нещо. Тази кайма, дали ще изядете всичката, не знам. Но лично аз ви съветвам да си вземете вкъщи като задължителен уред, разбира се, мелачка, добра, по-мощна, но и най-важното да имате една вакуумираща машинка, защото тази кайма, така разбъркана, веднага може да бъде вкарана, вижте как глътне водата, студената вода, може да бъде вкарана в пликчета, да бъде вакуумирана и когато ви се доеде или отивате някъде, примерно в планината, да вземете едно вакуумирано пликче и да дадете вашите кифтаци. Разбира се, тук, люто, червени пипери, слагайте каквото искате. Аз обаче, когато искам да ям дивечова кайма, с Роската много пъти сме си говорили за това нещо, не слагам всички подправки. Слагам нежни подправки, за да знам, че ям дивечова кюфте. Иначе ядеш подправки. Същото е и с гювечите, с задушените неща. Сега, как се бърка кайма? Бъркате, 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 с двете ръце става най-лесно, защото по време на бъркането
колагенът на месото се избива, освен че се разбърква добре всичко, колагенът се избива и каймата започва да лепне. Бъркате, бъркате, бъркате. Слагате един наймон отгоре. Вижте как започна да става пластична. Слагате един наймон отгоре, за да не съхне. След 2-3 часа пак бъркате, бъркате, бъркате. Може да оставите каймата ден-два, леко да отлежи. Ние с Роската ще я бъркаме. Обаче, бъркахме, бъркахме. Ей това. Количество добре, нали? И да сложа още малко. Добре. Да сложа. Едно за теб. Едно за. Взимаме ето това количество и ей сега ще видите какво ще му се случи. Както се казва, ние сме кюфте изпитатели с Роската и трябва да знаем какво забъркахме в ваше присъствие. Ала, погледнете каква красота! Значи и каймата като е фанете. Бой! Бой! То се чува плюс! Ох, ох, ох! Пернишки бой. Пернишки бой. Точно така. По пернишки я измлатвате каймата, защото колкото повече я биете, толкова по-лепкава става тя, защото естественият колаген излиза. Даже на морето тази лято правихме с моите дъщери и те седяха и гледаха и двете бяха се натрени и казваха, аз удрям към ете, казвам, ох! Аз бум! Ох! И двете. Значи някой трябва да вика ох на каймата. Запишете си този урок, спазвайте го и винаги когато искате да си правите кайма, тази базисна рецепта е най-важната. И сега, пробата. Взимаме един кюфтак. Добрият кюфтак не е 60 грамов. Ние правим състезания по това колко тежи едно кюфте. Горе-долу около 80 грама за мен е доброто кюфте. 80, може и до 100 да отиде. Може и до 100, ето го това, например. Условия. Това, например, е по-скоро към 90 грамово кюфте. Когато правите кюфтета не на скара, а в домашни условия, нещо много важно, те трябва да са по-приплеснати. Роската е направила нещо много важно, защото ще ги правим на тиган, макар че е незалепващ. Вижте сега колко красиво става това кюфте. Хубаво е да го сложите в тази тавичка, в която има малко мазнинка, и да го оваляте в мазинка от всички страни този кифтак и после да го метнете в добре загрят тиган. Нещо много важно. Тиганът не трябва да е полузагрят. Той трябва да е много загрят. Така, вижте сега моето момче. Мама ме учила никога две. Никога по-малко от три ми е казвала тя. Нали? Не тройка с гарнитура. Не по-малко от три. Затова правя една тройка. Ще сложиме нещо, айварче, някоя лютеничка към тези кюфтенца и аз лично ще сипа по едно червено винце, защото ми изглеждат страхотно. А сега искам камерата да се впие в детайла, в който кюфтака се мята на нагорещение туч, плоча, тиган, скара или всичко останало. Добре е да знаете как се прави кайма, а кой колкото му е сладко да си похапва, ще се видим след малко. Кефтаци един път. Добре, че ме послуша и направи винаги над 3. Виждате ли, когато се правят на тиган кефтетата, и въобще добре умесеното кефте никога не пуска излишно вода, никога не се разпада, защото е бита каймата. В истинския смисъл на думата е удрена, удрена, ох, ох. И виждате ли, кефтето как прожинира. Веднага ти връчвам един инструмент. Това е за пред камерите. А това е за нас, с Роската. Ох, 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 ето ти едно парченце. Такова кюфте, направено от плясно смляна кайма, може да е тип бъргер. Вътре не е нужно винаги да е прекалено опечено, да е прекалено кремирано едно кюфте. И ако сте седнали някъде в някой хубав двор, има добри хора, които да притичват за още някаква каничка вино, а? Страхотно е. Така е в България, когато човек има приятели, има слуга, има с кого да си казва на здраве и с кого да не се притеснява, че ще изяде повече от 3 кюфтета. И да няма някой да му мрънка и да му вика, стига си яо! Не, разгърнете цялата си душа
Пийнете си и си хъпнете и се посмейте с верни другари. На здраве! Скъпи приятели, ако сте пропуснали някоя пикантност от нашето предаване, някоя интересна рецепта, можете да я намерите в интернет, сайта на БНТ и социалните мрежи.